Предизборно студио. Вие сте с канал Комзамунда и шоу предаването Предизборно студио. Гост в студиото е председателят на партията за политически канибализъм на Замунда, господин Мамбонго. Скъпи съотечественици, уважаеми сътрапезници и симпатизанти, гласувайте за нашата партия, която е близо до стомасите и знае техните проблеми. Ние казваме твърдо не на язвата, гастрита и недохранването. Ние казваме още много работи, като например... Чекай малко! Реклама! Туристическа агенция Банан Турс. Вашите добри туристи в нашите добри ръце. Та значи бях стигнал до например. Например, нашата партия казва: какъвто избереш, с такъв ще съхраниш. Нашето предимство е, че имаме охранителни ферми, т.е. сме добре охранени и няма нужда тепърва да ни угояват. Народ на Замунда много добре знае какво значи да угояваш политик. Нашият девиз е: който нас слуша, ще напълни гуша. Нашата бюлетина е тлъст кокъл без ивици. Гласувайте за партията за политически канибализъм. Бюлетината ни ще намерите в магазинната мрежа на страната. Глана Уна. Предизборно студио. В студиото на канал Комзамунда се намира лидерът на движението за права на менюто и свобода на консумацията, господин Мибумба Надимбо Бутумба. Здравей, народи! Мибумба Бутумбата приветства! Нима слушай глухо, нима гледай гладно за мундецо! До тук докараха глотница политически мамуни, по-късо гледи от носорози, по-лакоми от хиени и по-нахални от мухацеци. Къде е пътят? Кой да ви го покаже? Истината е една. Замундският път към Африка минава на египетски камиля при Суетският канал. Нашата платформа е 3 метра широка, 5 метра висока и 10 метра дълга. Народи, студено е, нали? Да. Няма банана, нали? Да. Мамуни рекет, нали? Да. Даже слънцето отиде да пече другаде, нали? Да. До тук докараха уния. И аз питам: къде е банановия фонд? Защо ни върнат земята в реалната й форма? До кога ще ни лъжат с приматизацията? Зато и ви казвам: който не е с нас, не е на себе си. До сега ни оправиха, но спокойно. Ние ще оправим всичките. Нашата бюлетина е гол банан с няколко изпъкнали ивици. Гласувайте за движението за права на менюто и свобода на консумацията. Дори и аз ще гласувам за нас. Нгуана Уна. Реклама! Когато сте гладни или просто ви се яде, равнището на киселини в стомаха ви се покачва до ужасни граници. За да се опазите, използвайте сода, бикарбонат! Предизборно студио. И така, продължаваме с предизборно студио. Вътре е гладният секретар на Лигата на гладните, господин Набуто Коцузи. Кой не остави гладни?
Кой докара студеното? Кой изнесе топлото? Кой? Те. Уж няма слънце, а смесенки. Кой разболя банановата реколта? Те. Но те ще видят, братя и сестри. Потребителския казан е празен. Страната е оглозгана. Децата са рагу и зъби. Нашият лозунг е банана му и мамата. Като не изберете, че дарим на народа следните закони. Закон против застудяването. Закон за забрана на протестната песен срещу слънцето. Закон за насърчаване на прияждането, както и много други наредби, алинеи и членови, най-вече членови. Ние се изхождаме от принципа на нуждата от задоволяване и презадоволяване на нуждите. С нас вие няма да имате нужда. Нашата бюлетина е меха с 2 перфорирани ивици. Гласувайте с цяло руло. Гласувайте за лигата на гладните. Нгуана Уна.